ние трябва да кажем много важни няколко неща на детето. Първото, то няма вина за случилото се. Но има някой, който е нарушил правилото, той носи вина и ще бъде наказан за това. Психологът много често към една опасност да стане разследващ. Винаги в тези институции. А това не трябва. Неговата част е психологическата подкрепа, не да разбира какво толкова се е случило. Даже в тези ситуации ние толкова не анализираме вътрешната психична динамика на детето и така нататък. Ние предполагам, че горе-долу знаем каква е тя в момента. Ние тук сме повече като сапорт, като подкрепа, психическа подкрепа. Ние трябва да кажем много важни няколко неща на детето. Първото, то няма вина за случилото се. Но има някой, който е нарушил правилото, той носи вина и ще бъде наказан за това. Това ще възстанови доверието в възрастните, в училището и в света, в който детето е поставен, направен от възрастните за тях. Ако това не се случи, ако има измъквания, както често в нашето общество случва някой да се измъкне от правосъдието, естествено доверие няма да има. Ако възрастните преексплоатират тази тема, естествено доверието ще се наруши, може да стане по-тревожно състоянието на децата. Тоест нашата реакция е важната в случая, за да кажем как ще се почувства едно дете.